Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Стартира национален конкурс за детска рисунка «Моята паричка». Конкурсът е за деца до 12 години, като задачата пред тях е да измислят и претворят в рисунка проект на банкнота от съществуваща или измислена от тях валута. Сега ще разберем повече от Наталия Тодорова, организатор на конкурса «Моята паричка» и автор на платформата The Little Chief. Здравейте и ви благодаря, че сте при нас. Здравейте, благодаря за поканата. Как се роди идеята за този конкурс и защо точно «Моята паричка»? Доста често говоря с родители, с учители и ги консултирам по това как да подходят към темата за финансовата грамотност и за парите по отношение на децата. И често срещам един и същ проблем. Смятат темата за сложна, за скучна и не знаят как да подходят така, че да стане тя интересна за децата. И ето една провокация. Направихме с конкурс, който има за цел да ангажира вниманието на децата през една интересна, забавна тема, арт съдържание, така че по естествен начин те да се включат в тази тема. На всичкото отгоре, за да могат едно дете да направи изображение на банкнота, то трябва малко повече да се запознае. Какво представляват парите, как са се променяли те във времето, като функции, като стойност, като характеристики. Да помислят какви са парите на бъдещето. Не стеснявате ли обаче по този начин кръга от деца, които могат да участват, т.е. да участват само деца, които могат да рисуват добре? Ми какво да правят другите? Това е един вариант, в който предлагаме на родителите всъщност да въведат темата. Рисуването е на, как да кажа, втори план. Дали детето може или не може, да, със сигурност в конкурса ще бъдат наградени по-добрите технически проекти, но и по-интересните, изобретателните проектите, в които се вижда, че има повече знания по отношение на парите. Последните няколко месеца нашумяха много програми с изкуствен интелект, които правят, генерират изображения по зададени критерии. Има ли опасност някое дете да генерира такава банкнота и да дойде да участва на конкурса? Ще го приемете ли? Имаме доста сериозно жури, което ще оценява проектите, редом с оценката на публиката, разбира се. Но също така, тук разчитаме и на отношението на родителите. Защото какъв урок ще даде на детето си един родител, ако му помогне да направи такава манипулация? Само банкноти, да уточним, монети? Само банкноти в конкурса, защото те така са по-лесни за изобразяване, отколкото монетите. Така че това сме избрали за тема на този конкурс. Но покрай конкурса всъщност има много допълнителни неща, които сме включили за родителите като помощ. Всъщност, влизайки в сайта на конкурса parichka.bg, където могат да подадат своите проекти. Там ги посреща едно допълнително полезно съдържание по темата за финансовата грамотност на децата, което може да им помогне вътре в семейството да продължат да говорят за това. Наградният фонд е общо 2400 лева. Разпределен в 5 награди, точно така. 5 награди, да. Какво могат да спечелят отличените деца? Първата награда, първите две награди на публиката и на журито са на стойност 700 лева, плюс предметни награди под формата на книги и образователни комплекти, предоставени от нашите партньори. Имаме втора и трета награда, съответно от 400 и от 200 лева паричен фонд. И една специална награда от най-големия партньор на инициативата, която е също от 400 лева. Вие се интересувате много и правите проекти по тази тема, финансовата грамотност за децата. Как навлиза тя в България в последните години? Виждаме, че има училища, които по някакъв начин се опитват да правят нещо по темата. Все още обаче това плахи опити ли са или нещо по-масово? Няма систематичен опит. Финансовата грамотност остава като тема все още в приоритетите на семейството. Защото ако може да кажем изобщо, че е сред приоритетите, но семейството е основен източник на информация за децата по тази тема. В образователната система финансовата грамотност все още остава слабо застъпена и резултатите по отношение на нивото на нашите ученици го показват. Много родители обаче си задават темата: кога трябва да започнат с така първите уроци, първите стъпки в финансовата грамотност? Кога има смисъл? Всяка
възраст има своите подходи. При най-малките, дори от предучилищна възраст, подходът е, разбира се, през игра. Защо казвам предучилищна възраст? Всъщност, финансовите навици далеч не са тема, която е свързана с сложно обяснение на термини или процеси. Те са навици като всички други. Навиците ни на хранене, на хигиена, така че те са, се добиват още от най-рана възраст. Първите 7, както казваме. И родителите трябва да са смели и да възприемат тази тема като част от ежедневието на семейството още в такава възраст, ранна. С първите класове вече, от първи клас, началните класове, започва темата за джобните, която също е много-много ценен инструмент за предаване на финансови уроци. Какви са подходите за отпускане на джобни пари? Джобните пари реално са първия самостоятелен бюджет на едно дете. И през него могат да минат много разнообразни уроци, свързани именно с управлението на един бюджет. По отношение на целеполагането, разпределението на разходите, планирането, спестяването, инвестициите. Всичко това, с което се сблъсква един възрастен човек след това. Как един родител да определи обаче подходящия размер на тези джобни пари? Размера винаги е големия въпрос, който ми задават родителите. Аз никога не казвам сума, защото много зависи какво значи джобни. Едно е в джобните на детето за седмицата да се включват, да речем, дребни пари за лакомства. Друго е в тази сума да се включват неговите разходи за транспорт, за урока по пиано през уикенда, за обяда. Така че е много трудно да се фиксира сума. Моят съвет е родителите да не бъдат разхитителни, защото няма да научат нещо ценно децата си по този начин. Доста родители казват, аз му давам повече, за да може то да спести. Само че спестяването означава да отложим дадено наше желание за по-късно или да го отложим заради друга наша важна цел. Как да го научим по този начин, ако даваме разхитителен бюджет, с който то просто може много лесно да спестява? От моето детство помня, че събирането на монети и банкноти в касичка, може би, беше така първата стъпка за опит за спестяване. Точно така и сега. И до момента ли е така? Касичката също е един от полезните инструменти за малките деца, защото през нея можем да точно това да поставяме цели и да следим тяхното развитие и постигане. Именно през спестяването в касичката. Децата обаче понякога изкривяват смисъла на това спестяване в касичката и правят следното. Всички пари, които им дават родителите, ги събират, не правят почти никакви харчове, само и само да съберат по-бързо някаква сума, която да им стигне за покупка на нещо тяхно любимо. Тук е ролята и на родителя да определи правилата. Тоест, детето, когато иска лакомство всеки ден в магазина, това от кои пари се взима? Дали от неговите лични или от бюджета на семейството? Това е един подход, чрез който може да регулираме и тези процеси. Сега, друг въпрос, който много родители си задават. Какъв е смисъла на 10, 12, дори 14 годишна възраст да пълнят ума на детето си с теми за пари, спестявания, кредити, лихви, бизнес, предприемачество? Няма ли да им отнемат така времето за други неща? Няма ли да им отнемат детството? Моето мнение е малко по-различно. Това са хората, които утре ще бъдат активното икономическо население у нас. Всъщност на тях разчитаме да бъдат предприемчиви, да създават блага, да създават работни места, да пълнят хазната, така че да има повече социални блага за всички. Ако те не са си научили урока, как очакваме това да се случи? Аз признавам си, до 24 годишна възраст не бях прочел нито един финансов отчет през живота си, но това не ми попречи тогава да изкарам един курс на Financial Times по бизнес журналистика, точно по финансови отчети, и след това да откривам вече за секунди, минути най-важната част от всеки отчет. Никога не е късно, разбира се, да се ограмотяваме, и съветвам и родителите да го правят, ако осъзнават темата като важна. Но днешния свят се развива доста по-динамично и активно от света, в който ние сме израснали. Нашите родители, предполагам, че ще се съгласиш, казваха, ти сега учи, има време да работиш. Днес вече тази формула не работи и децата отрано
има нужда да се обучават на предприемчивост, предприемачески дух, да познават процесите в икономиката, така че да бъдат по-конкурентни. То в България се казва и учи, за да не работиш. Също. Това е друга тема, да по-добре да не коментираме. А какво е значението на приказките за така първите стъпки в финансовата грамотност на децата? Може ли да се използва Мечопух, Малкия принц и въобще всички други известни приказки, където има много интересни понякога неща, но трябва сигурно един родител, един голям човек, учител, да ги намери, открие и да ги обясни на децата. Абсолютно. Всеки подход, който е игрови, приказен, който ще стимулира въображението на детето, е добре дошъл, защото той по много естествен начин ще въведе темата и ще му обясни някакви уж сложни на пръв поглед процеси. Благодаря ви много за това участие и успех. Говорихме с Благодаря. Наталия Тодорова, организатор на конкурса Моята паричка за започналия конкурс за деца до 12 години. Там задачата е да измислят или претворят в рисунка проект на банкнота от съществуваща или измислена от тях валута.